male, почти 100 хиляди. Трябва да поговорим. Може ли да мислиш по това? Писмо. Точно така, писмо е. Добре. Снима ли се? И ми пращат писмо? Не ги ни. Полицаи са те снимали. И ми пращат писмо. Кой се метнал толкова спос? Снима ли сте? Да, разбрах. С 20 отгоре на лимита. При това с колата на майка ти. Майка ти не знам какво ще направи. Я ми обясни за къде си бързал толкова. Не, знаеш, не ми пука. Едно момиче... Къде? Ме покани в тях, защото... Така... Техните... Били навънка. Пък същата вечер и вие бяхте навънка и единствената кола беше на майка ми в гаража. Следващия път да не си взел на майка си шла. Ще вземиш моята кола. Добре. Еми, да. Гордея с тебе! Да. Тати каза, че е готов обяда. Не, Зарчо, аз не съм гладен сега. Тати! Да? Светозар каза, че не иска да ти яде помините. Това ми съм го казал. Ела! Какво каза моето момче? Казах, че не съм гладен в момента. Не ме интересува, наказан си 2 месеца от излизане. Здравейте! Здравейте! Какво искаш от Макдоналдс? А, не брат, аз не си носа пари. То съм тъпител. Само секунда. Обичам те. Какво? Какво? Един мактост. Един мактост. И два пилешки бургера. Абонирайте се за YouTube канала на Зарко Рая. Ало? Ооо, Тоше? Ооо, на всички! Днес? 7. Бе, трябва да се абонирам за това Зарко, бе. Готов ще съм. Ще идват гости. Кога? Днес в 7 вечерта. Добре. Трябва да си оправиш стаята. Защо? Как така защо? Татко, 11 часа на обяд. Няма значение. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Спри да тая вода, бе. Защо? Какво защо? Аз тая вода мога да се изкъпя. Ама... Какво ама? Ти ли плащаш сметките? Ще ме хъби тук това от водата. Да не расте по дърветата. Бате! Какво? Може ли? Може ли дъвка? Добре. Ето. Това е супер малкото! Искам още! Дай ми! Супер нагъл си! Съжалявам, а няма... Дай ми го това! Абе, няма го дай това! Няма това! Дай ми го! Виж сега какво направи, пана на земята. И така ще го ям. Някой виждал ли ми очилата? А,
Спука, намери ги. Я кажи колко пръста показвам. Нали знаеш, че виждам. Не съм сляп. О, не, не, не. Аз ги нося, за да виждам по-добре. Иначе аз пак си виждам. О, какво става, хора? Къс ти е? Не, не, не. Това съм аз. Просто днес съм слещен, не съм с чула. Малко. Я, може ли ти да очулата? Да, да, ето. Еха, ти нищо не виждаш. Не, като нищо да не. Виждам. Чай да изкараме храната. Супер, нищо не виждам. Може ли да закарам днес? Що снимаш? Просто документирам. Аз съм на надолу нище. Бебе. О, Боже, Господи. Ако искаш да доближи се още малко? Да. Аз си говорих. Идва кола. Слъши го, може ли аз да карам? Последен шанс. Мой, има на кръстовище, не се върви назад. Как? Как задръстихме кръстовището? Не знам, човек. Трябва да се прави назад на кръстовище, аз го направих. Извинявай. Да. Мама каза, че сега е моето време да играя на лаптопа. В момента качвам видео в YouTube. Мама като излизаше каза, че аз сега мога да играя на лаптопа. Добре, Зарчо, просто в момента качвам видео в YouTube. Ама писате ли вече своя YouTube канал? Добре, Зарчо, просто след малко като качвам. Няма пък! Ти си едно голямо ако! Вау. Писате ли вече така, аз един ден да чакам своя YouTube канал? Няма, аз искам да играя сега! Добре, просто изчакаме да си качем видеото. Супер глупо си! Се обадя на мама! Окей, обади се на мама. Искам аз да играя! Колко пари имаш? Не знам. 50, 65, 67, 69. Това знаеш какво означава? Да, че не ми достига за да си взема картофки от Макдоналдс. Коста! Мама ми каза, че сега е море да игра на PlayStation. Ми, не. Мама да извикам! Няма как да ти го е казала това. Ама... Защото си усиновен. Какво? Да. Ти не знаеш? Не съм! Е, как? Не си ли спомняваш как те намеряхме до един казани? Не съм! То ти няма как да го помниш всъщност, защото беше много малък и... Не знам да това! Какво става тук, бе? Бати ми каза, че съм усиновен. Ти пък... Сега ли реши да му го кажеш това? Какво? Зарчо, ние те намеряхме до едни казани. Какво? Да. Не знам да това! Каква е тая тандания тука? Аз отивам да мия чинията. Ето ти джойстика. Здравейте. Здрасти. Абе, търсих презервативите, обаче не ги намерих къде са. А, точно зад секцията със сладкото са. А, видях ги. Благодаря ви. Май днеска ще е голяма вечер, а? Е, ще видим. Весело посрещане. Весело посрещане на новата година. Добре. Окей. Отиваш, просто плащаш си, казваш добре, благодаря. Нещо повече. Хайде. Добър ден. Здравейте. А, ще може ли да гледаме този филм?
За този ли? Да, едно билетче. 6,69 лева. Добре. Заповядайте. Благодаря. Приятна прожекция. И на вас. Намерих тук някакъв сандвич. Някой иска ли го? С какво е? Какво е? С майонеза и пиле. Зачо, ще го едеш ли? Не. Защо? Защото ми харесва майонеза. Добре, ще го дам на брат тогава. Добре. Не, аз ще го изя. Дядо? Аре, аре! Аз прибрах колата. Е? Прибрах колата в гаража. Кой каза, бе? Нищо не ме разбирал. Каза, че прибрал колата в гаража. Назад я паркира, нали? Оф, вярвам. Добре, аз също отида да я паркирам назаде. Какво каза, бабе? Назаде. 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 Назад! Не назаде! Назад ще я паркирам, бабе. А така, бабе. Май. Нямам търпение да се изкъпя. Само не мърдай. Само не мърдай. Зарчо, добро утро. Оставай да се отправиш за училище. Няма пък! Не искам да ходя на училище! Айде, ставай да се отправиш чантата. Няма пък! Броя до три. Едно. И какво като броиш до три? Две. Аз съм голям и сам се решавам какво да правя. Три. Следващия път няма да те слушам. Време за закуска. Купа, овесни ярки, да, толкова, протеин, малко повече, вода, готово и лъжица, лъжица, окей. Окей, лъжица, лъжица, окей. Пак филица? Трябва да се шугуваш. Колко филица има тук? Какво е това? Окей. Ще имам сърце. Бате, гледам ти видеото в момента. Много е хубаво. Благодаря. Радвам се, че ти е харесал. Аз не казах ли тази стая да се изчисти? Защо всеки път, като кажа нещо да се свърши, не се изпълнява? Ама баща ми, това не е моята стая. Ако майка ти беше казала да го направиш, веднага щеш да го направиш, нали? Не. Той ли ме държиш? Не. Не искам да ми отговаряш. Искам да ми обясниш. Защо като кажа нещо, ти не го изпълняваш? Да ще го оправя. О, Боже Господи. Ще те набия. Ще те набия и ще кажа на майка ти. Просто млъкни и ми отговори. Пана е материята. Може ли твой телефон за малко? Защо? Искам да видя нещо в Google. Добре. Какво последно съм търсил? Защо ни миришат мишниците? Как да си чистим папа? Как да си чистим папа? Как да си чистим папа? Окей, благодаря. Да, няма проблем. Ще ползвам да видя как да си чистим папа. Извинявай. Да? Какво правиш? Обработвам видео за YouTube. Добре. Кажи. Аз съм гладен. Знаеш къде е хладилника? Да.
Добре ли си? Дай на мен. Не ме знаеш, че аз го разхлабих! Баща ми! Да! Виждал ли си ми новата колекция? Кое? Новата ми колекция! В гардероба трябва да е! Няма я! Няма я! Ако дойда... И я намеря... И мила. Добре, ти не ли виждаш? Преди малко я нямаше. Да, добре. Просто не се е потърсил. Бате, изкъсвам се кабела, може ли да вземам твоя? Не. Защо? Защото да не беше си късал твоя. Ама аз те помолих, мило! И като ме помоля, мило, трябва да ти го дам. Да? Да, ама не. Айде, не, моля ти! Ще излезеш от тази. Аз не съм старата ти. Знаеш ли, за момент ще трябва да ти дам кабела. А понеже си много отворен, Не, аз ще го... Сега на мама! Да, добре. Да ли щупи чашата? Да, щупих я. Ще кажа на тати. Добре, чакай, сега ще събера и няма нужда да им казваш. Това ме му кажа. Кой щупи чашата? Той! Азарчо, ти ли я щупи? Не вярвам, той лъжи! Бе, аз не да съм изчупил, като очевидно си оправям видеото за утре за YouTube и дойдох тук да ти помогна да изчистим стъклата, защо мен трябва да ме обвиняваш? Лъжи! Добре, ама сега съм. Аз не съм изчупил! Не! Айде! Кво става, татко? Нищо, гледам така някакъв ютубър. Зарко Раев, скоро ще трябва да стигне 50 000 абоната. Даже аз ще се абонирам. Ясно. Какво висиш на този хладилник? Затвори го! Избирах си храна. Ама ти не избираш! Ти го проветряваш! Ама, татко? Татко? Татко! Какво? Искам да си направя сандвич. Ма, какво искаш мен? Аз ли да те направя? На 20 години си! Добре, извинявай. Затвори ми хладилника! Ти ли плащаш тока? Добре, окей, ще си поръчам нещо, няма да ям. Тон ли ми държиш? Извинявай. Добавиш! Играя. Това може и аз да бъдат. Не, сега ще тук ще дойдеш да ми прич. Да, добре. Виж какво мога да правя. Човек, разкарай се. Човек, бързи се, прич. Ама що е толкова груб? Просто се махни. Добре, искам да знаеш, че гледам YouTube видеото и си много смотан. Ей, сега. Не. Къде са? Кое? Не са прави! Ти за какво говориш? Знам, че са тук! Не са прави! Човек, не знам за какво говориш. Само лъжиш! Ето едната чара! Къде са слушалките? Казвам ти, че не съм ги взел. Как така ми знаеш? Всеки път ти ги взел. Намери ми. Чакам. Какво? Извинение. Извинение. Какво? Следващия път, когато ти вземеш, ще набирам. Е, сега ще набирам. Не, бъде, извинявай! Добър ден. Здравейте. С карта ли бой? С карта. Безконтактна ли? Да. Може би някакъв. Thank you.
Някакъв проблем ли има? Ще пробвам на последен път. Аз съм сигурен, че има пари тази карта. Добре, ще пробвам още веднъж. Е отказана! Аз ще се обадя на банката ми. Тате? Да. Бати, влезе да се къпи, може ли сега аз ти играя на лаптопа? Да, да, окей. Благодаря. Качи? Защо си на лаптопа, не? Аз позволил ли съм ти да си на моя лаптоп? Кощо ти качи ли видеото? Моля? Да? Не! Как ще ми... Не! Дай му лаптопа. Не! Дай му лаптопа. Сега ли ще моля да играя? Тате! Какво пак стана? Как ще го качиш? Бъде да ми не взе лаптопа. Защо не взе лаптопа? Има удари! Не дей да лъжеш. Извини му се веднага. Аз също не съм направил. Извини му се. Той лъже. Извини му се веднага. Извинявай. Айде сега се прегърните. А, така. Браво. Аз ти имам да си уча английския. Ти какво е? Добре, аз ти имам да се изкъпя. Не, аз ти имам да се къпя. Не ми се познал. Аз не съм да се къпя. Не, аз ти имам. Махни си какво тук. Аз не съм да се къпя. Няма, аз ще се изкъпя сега. Защо трябва да си толкова гръл?